Значи, нова придобивка за сезон 2017. Лодката Туше Катризон. Лодка до сега не съм ползвал. Имам предвид лодка за захранка. Първи впечатление супер е. Разпънахме вече няколко върици. А сега ще направим повторно разпъване. Резултатът е няма риба до момента. Това е тук дистанционното. Нямам представа. Това е Sky. Направим една демонстрация за тези, които правят сметка да купуват или бих казал ветровито. Не чак толкова малък. Малко царвичка. Мисля, че това е още малко. Мисля, че това е напълно достатъчно. Тук тия горди морди. Лодката включена е. Как ще е резултата сега? Малко трудно самичък и да показвам и всичко останало, но нека да видим. Ето, сега ако хване, значи и тръгна. Ето, както виждате, бавничко, няма за къде да се бърза. Ето, сама се отвива. Още малко. Супер. Стана малко коренче, но това е за сега.